повтарям, че живота ни се срещна с Борислав Давидков и научих много интересни истории, които, признавам се, не ги знаех. Надявам се, че ще науча още много. Не само за баща му, това е човек, който определено е свързан с нашия край. Говоря за Борислав. За творчеството на Иван Давидков, той е от малкото хора, които където и се намират физически, винаги в сърцето си носиха вселената на родния ни край. Така че видимо е на желанието, с което се разделяте за известно време с това нещо, но това е правилно и съм ви благодарен за това. Тази книга е една малка вселена за нашия край. Доста неща са описани в оглед малката книжка. Включително аз лично се намерих малка доза еротика. Така че радвам се, че можехме да помогнем. Надявам се, че за бъдеще си партнираме. И продължайте делото на баща ви, какво да ви кажа друго. Също така да благодаря на една друга млада авторка, която определено внесе доза екзотика в културната програма на община Берковица. Благодаря ви за това. И радвам се, че още са останали има такива хора, идват и нови и се надявам се, че ще може да си партнираме и ще си показвам винаги красотата на родния край, защото аз лично нямам комплекси и се гордея, че съм от Берковица. От Берковската казал, Берковската околия и се надявам тя да си намери заслуженото място и слава. Благодаря.